Добре дошли в Philosophy of Gen Z! Подкастът, в който ровим дълбоко под повърхността на живота, за да открием смисъла зад нашите преживявания. Днес ще говорим за нещо, което всички носим в себе си, но рядко го разказваме на глас и говорим за него като цяло. Травмите. Аз съм Магдалена и ще започнем като обсъдим първо темата как травмата променя идентичността. За тази цел нека си зададем въпроса кой съм аз, който е един в основите на философията. Това изглежда като най-естествения въпрос, но всъщност е един от най-сложните в философията. Още по-сложен става, когато в уравнението се намеси и болката или травма. За това нека си зададем въпроса какво е идентичността. Според Декарт, идентичността се корени в мисленето. На него е и крилатата фраза «Мисля, следователно съществувам». Но по-късно Дейвид Хюм критикува това. Той твърди, че ако потърсим себе си, ще намерим само поток от възприятия и впечатления. Няма траен аз, само преживявания, които се сменят. Но по-близо до нашия въпрос е Пол Рикьор. Той прави важно разграничение. Идентичността като идем, онова, което става същото във времето, и идентичността като ипсе, разказът, който човек създава в себе си. Точно тук се намесва и травмата, като моментът, в който този разказ спира. Следователно, според мен всеки един тинейджър е стигал до точката в живота си, когато си е задал точно този въпрос. Дали ще е заради преживяване или нещо, което му може би по някакъв начин просто е предизвикало болка в него самия. Следователно, мисля, че всеки един човек в ежедневието си по някое време си го задава. Обаче не всеки открива смисъла. Точно така. Да, те самите травми понякога се коренят в това как ти всъщност не знаеш кое реално си ти и се изграждаш на основа на мнението на другите за това кое реално си. Добре, какво е травмата? Травмата е може би нещо, което реално човек е почувствал и му е останал спомен за цял живот, докато не намери реално откъде е самия проблем, откъде е породена самата болка и не се опита, може би, да замести с нещо, което да го накара да се почувства по-добре, или като цяло да промени нещо, което до ден днешен го държи още да седи в този момент от живота. Като цяло е външно нараняване, което човек не успява да преживее, но става като нещо, за което не е успял да намери решение. Да, травмата е нещо, което един вид остава като белег и много трудно се забравя и преживява. Добре. Според Кати Карут, травмата не е само момент в миналото, тя е момент и в настоящето, което не може да бъде преживявано напълно. Жан Дерида пък би казал, че травмата е нещо, което разклаща структурата на присъствието, т.е. на стабилното аз. Според Юлия Кръстева, травматичното е обективно. Това, което ни кара да изгубим границата между вътрешно и външно, между човек и свят. Тук може да си зададем въпроса как травмата променя идентичността. Аз също като бях чела, че реално идентичността и гена в един човек, също това е нещо интересно, че човек се ражда с някакъв ген, а реално както има различни типове хора, има и неща, които са зародени чисто в нас. И не случайно хората се лекуват по някой начин, примерно да кажем, когато заместват, примерно когато се опитват да премахнат болката, като правят други неща, други се опитват да премахнат болката, като се запознават с нови хора. Има преди, че според мен идентичността не е базирана само на това, което сме ние, ами има и, може би да кажем, някаква малка част, която ни е зародена от самия ни ген. И не случайно, не всеки реално успява да преживее всяко едно нещо, защото има неща, които са зародени в нас и заради тях не можем да се отървем от нещо, което ни е наранило до такава степен. Това зависи по какъв начин си наранен и по какъв начин опитваш да се справиш с това, понеже хора не осъзнават, че от кое реално са наранени и какво точно трябва да направят. Затова и не мога. Това зависи от човека. Не, това зависи от човека, може би зависи следователно от много фактори, от семейство, хора около теб, среда.
Вземете цветоглед и разбиране на нещата. Да. Спрямо това, което Кати Карут е казала, според мен не е точно това, че ти не успяваш през целия си живот да го преживееш това нещо, а че ти повлиява всъщност на характера и ти се променяш по някакъв начин спрямо тази травма. Добре, като например, какво може да дадем за пример тук? Като травма, която може да промени човек. Много хора, които примерно са им се подигравали в училище, примерно за начина, по който са изглеждали, те по-късно променят начина си на изглеждане, само защото са им се подигравали, също осъзнават как се харесват така повече. Те затова са и с по-малко самочувствие и по-несигурни. Обаче в това също нещо виждам как в момента може би тези хора, които в някаква степен идва тук и другия проблем, който ако човек примерно се комплексира за дадено нещо и се опитват не да се депресират, както повечето хора го имат за комплекс и почват да по някакъв начин почват да се избиват комплексите по всеки различни начини. Това зависи за човека. Ако искаш да се развиваш и да надграждаш над себе си, ще се опиташ да я преживееш тази травма. Ако си по-слаб характер, ще си избиваш комплексите на всеки срещна, ще се опитваш не тези комплекси да ги реално не да ги просто превъзмогнеш, ами може би да ги направиш в нещо, което ти самия да обичаш себе си, ами се опитваш да го набиеш очите на другите, сякаш те са грешни, а ти си прав. Да. Но според мен хората, които се използват травмите като с цел да си го изкарват на други хора като комплекси, са по-скоро хората, които реално не осъзнават тези травми и как те им влияят реално. А добре, това като липса на ценност или трябва да се представя примерно това, което ти каза? На ценностна система. Това като неосъзнаване. Да. Даже никой, когато си прехвърляш болката в някой друг, той не знае ти реално през какво си минути, не си длъжен и да му показваш. Това си е за тебе си, това, че ти сам не си успял да се справиш с това, не значи, че трябва да натоварваш другите психически с нещата, които ти сам не можеш да надградиш. Обаче повечето от тия хора, те не го осъзнават, че го правят това. Той идва отвътре. Да, защото те не осъзнават реално и колко са наранени, за това, че си го избиват на друг. Да. Философи като Сартър и Камил също така вярват, че травмата може да доведе до отчуждение, не само от нашите близки и приятели, но от света също така. Ние може да се изолираме от това да излизаме, да прекарваме някакво време с други хора. Също така може да се отчуждим и от самите себе си. А пък Хайдегер казва, че в гранични преживявания, като страдание, смърт или някоя лоша случка, човек вижда себе си в истината, съответно един вид травмата не само разрушава, но и разкрива някакви нови наши черти, които ние не сме виждали до сега. А пък Ницше казва, че това, което не ме убива, ме прави по-силен. Съответно той вярва, че травмата не е нещо непременно лошо, ами може да ни изгради като личност и като характер. Според мен, аз се базирам на това, което до някаква степен съм видяла в скорошно време, че няма как човек да усети пълното щастие, ако реално не е усетил нещастие, на което се базират и травмите. Съответно, според мен, един човек няма как да взима решения в живота си, няма как реално да определи кое е добро и кое е лошо, ако не е виждал и двете страни. Съответно, според мен, когато човек преживее някоя травма, има два избора или съответно, както казва, че както беше казал първата мисъл, която реално каза, че човек може реално да се извади добър извод от това, да разкрие нови черти за себе си и по този начин, по някакъв начин да му подпомогне в живота, дори да е трудно. Или пък от другата страна, като човек не може да преживее дадена травма, съответно изпада в депресивни състояния и се затваря в себе си. Така че според мен зависи от самия човек как ще го преживее това нещо и кой път си избере. Да, за това, което каза първо, че не можеш да се насладиш напълно на щастието, ако не си преживял нещастие. Това е понеже ако не си преживял нещастие, няма да оцениш това, което имаш, защото не знаеш какво е да ти е лошо.
Според мен е за мисълта как някой понякога заради съответни травми се заключва в себе си, спира да общува с другите, не излиза. Според мен лично за някои хора това може да се извади и като позитив, защото понякога е по-добре да се изолираш от всичко около теб и да се излекуваш сам, отколкото просто да игнорираш проблемите ти и да се опиташ да се продължиш нормално с живота. Но има и обратното, защото някои хора на тях им влияе негативно и заключвайки се в себе си и не общувайки с други хора, може да им повлияе по-скоро негативно и да задълбочат страданието си и травмите си. Но това пак зависи от човека и от ситуацията, понеже при някои хора е по... Някои хора се справят с травмите, като говорят за тях, искат да споделят чуждо мнение. Все пак човек се социално съществува и при някои хора имат нужда от подкрепа и душевно и психически, докато други се справят напълно сами. Изводът от това разсъждение е, че травмата е нещо, което ни разклаща из основи, но то не е непременно толкова лошо, защото може да ни изгради като по-добра личност. Зависи и от човека, естествено, защото при някои хора това може да е гранична ситуация, от която никога да не се излекуват напълно. Така че зависи от човека. Сега ще коментираме темата дали една травма може да бъде реално напълно преодоляна във времето. Първият аргумент, за който ще говорим, е, че травмата не може реално да бъде напълно преодоляна. Както Фридрих Ницше твърди, това, което не ни убива, ни прави по-силни, но и променя завинаги нашата природа. Следователно, травмата остава част от нашето същество, оформя нашата съдба. На този аргумент какво бихте казали като мнение? Аз бих казала, че със сигурност травмата може да ни направи по-силни, ако пожелаем да я преживеем и да я надхвърлим. Но със сигурност травмата не се забравя и някакси винаги ще помним тази част от нашата съдба. Аз съм съгласна, понеже след голямо преживяване, нещо много, много тежко, вече по-малките ежедневни проблеми ти се струват не толкова задълбочени и самия човек почва да ги приема по-лесно, като е преживял нещо много, много по-сериозно. От друга страна, Жан-Пол Сарт, който се базира на екзистенциализма, твърди, миналите преживявания оформят нашата свобода и избор и травмата остава вписана в нашата автентичност, не може да бъде напълно изтрита. Което отново пак... Да. Можем ли да бъдем същите след болката? Аз лично смятам, че не може. Аз лично смятам, че не трябва да сме същите, защото тя ни изгражда. В повечето случаи ние можем да го обърнем в позитивизъм и реално да извадим най-хубавото от това, както ни е променило. И за да не сядаме на едно място и да седим в едно положение, а да го използваме като начин ние да надградим себе си. Така и болката променя начина ни на мислене, на размишляване на света и заобикалящото. Това няма как да се върнем към стария ни светоглед. От другата страна на монетата е точно това, че травмата може реално да бъде изцяло преодоляна. Както казва Аристотел, човек постига евдемония, щастие, добродетелно живеене означава, чрез развитието на характер, дори ако травмата оставя следа, чрез разумно действие и усилие може да бъде постигнато вътрешно равновесие. Което според мен до някаква степен аз съм към първия аргумент, че не може да бъде преодоляна, тъй като в крайна сметка човек, колкото и усилия да постига в това да се промени, да се развие, да направи собствена нова ценностна система и по някакъв начин да заличи спомените от травмата, то винаги остава заключено в нас, дори ако, примерно, да кажем, нещо свързано с семейство ни се е случило веднъж и то ни остана в нас, ако отново се случи, но по различен начин, ние отново се сещаме за този спомен, който ни е донесъл болката в минал момент. Според Симон Дьо Бовуар, който отново подкрепя този аргумент, човек не е това, което му се е случило, това, което избира да стане.
Преодоляването е възможно чрез осъзнат избор и приемане на миналото без да оставя метода ни дефинира. Това не винаги зависи от човек. Аз вярвам, че човек може да иска да преодолее тази лоша част от живота му, но то никога не може да бъде забравено и винаги остава някакси на заден план. И понякога ти имаш травми, които дори не осъзнаваш дори години по-късно, че реално ги имаш, но те по някакъв начин те афектират и ти повлияват на постъпките и мисленето. И тук можем да си зададем въпроса: дефинира ли ни страданието или ние можем да го трансформираме? Не бих казала, че ни дефинира, това е по-скоро избор, защото не можеш да използваш като оправдание своите травми за някои твои постъпки. Така че не бих казала, че ни дефинира. Да кажем, в нашето всекидневие ние се срещаме с всякакъв тип проблеми, дали са свързани с приятели или най-простия пример, когато човек ни разочарова, но до такава степен, че вие губите собственото си приятелство или сте предадени по някакъв начин. Съответно, мисля, че ако следваме тези аргументи и трябва да избираме страна, че да, човек може да промени средата си, може да смени хората, на които разчита, може реално тотално да промени ежедневието си, но в крайна сметка ти това, че си предаден, винаги ще седи в теб и винаги ще имаш едно мнение. Да. Например, при някой инцидент, катастрофа или не само, дори да не е твоя вината, пак може да остане нещо подсъзнателно. Да, тогава травмата не е само физическа и психическа, понеже нараняването това влияе много върху начина на мислене и оценяването на това, което си имал преди самата травма и което може да не възвърнеш след нея. Да. Аз съм Мануела и ще споделя за темата дали страданието има смисъл. Като първо ще обсъдим как мястото, което страданието заема в живота, е въпрос, който се отразява още от древността в животите на хората. Те са търсили неговото значение и отговори от различни култури, философии и религии. Но основният въпрос, който те поставят, е дали то е просто някакво непобедимо зло, което ни сполетява без причина, или реално има някаква по-голяма роля в животите ни и има по-дълбоко значение и положителна цел. Според мен има до някаква степен и положителна цел, отново ако се базирам на това, че реално човек няма как да оцени моментите в живота му, по-точно щастливите моменти, които му се случват, ако той самия не знае какво е самото страдание и болката от друга страна. Може да разгледаме някои философски подходи спрямо страданието, като ще започнем с стоицизма, който приема страданието като нещо неизбежно в живот, което не се подчинява на пряк контрол, но отношението ни към него може да бъде контролирано в наша полза. Стоиците насърчават развитието на вътрешната стабилност и приемането на нещата без емоционална натовареност, с цел да се избегне негативното от страданието. Аз съм съгласна с тези аргументи. Да, това е много добър подход към травмата и... Обаче също време травмата не ще помогне реално да... Това, ако гледаме предните неща, които говорихме, ние ако пренебрегнем реално травмата, нито ще я изпитаме, нито ще изкараме нещо добро. Не, реално е добър подход, обаче в същото време ти няма се развиваш по никакъв начин. Да, обаче ти няма как да избегнеш страданието. В твоя живот все ще има някой момент, в който ще те сполети тази лоша беда. Обаче той не те ли... В тази цел може да разгледаме мислите на Марк Аврелий, който е римски император и философ, и според него можем да използваме страданието за изграждане на морална сила и самоконтрол. Като той следва стоическата философия, която учи, че добродетелта и разумът са върховни блага, а страданието проистича главно от нашата оценка и вътрешните ни реакции, а не от външните събития сами по себе си. И според него също така страданието и
бедствията само по себе си не са зло, а е важна нашата преценка за тях. Той вярва, че душевният ни мир зависи от начина, по който възприемаме и нещата и случващото се около нас. До някъде мога да се съглася с неговите възгледи, въпреки че страданието понякога ти нямаш контрол над това нещо и не е само отражение на твоята вътрешност. Както казахме, например, с физическите травми, които могат да оставят психическа следа, това е външен фактор. Аз съм съгласна с теб, защото реално ние външните фактори по никакъв начин не може да ги... не можем също и да ги пренебрегнем, можем единственото нещо или да се учим от тях, или по някакъв начин реално да... може би и да ги пренебрегнем до някаква степен, в зависимост от какъв е случая, но в повечето случаи според мен е по-добре просто да се научим как да се учим от тях и реално да изживяваме това, което ни се случва. Според мен страданието зависи от дълбочиността на ситуацията и начинът, по който е възприемане, но както и при физическите травми, там по-скоро психическото следствие е по-дълбоко и по-сериозно, отколкото самата физическа болка. Да. Въпреки че аз не мисля, че е много здравословно да пренебрегваме и изобщо да натрасяваме външните фактори, които може да са ни довели до някакво определено състояние. По-добре да ги приемем и преживеем. Не, понеже ние като ги игнорираме, те се натрупват и в един момент стават прекалено много. Да. След това можем да разгледаме мисълта на Сенека, който е римски философ. Той проповядва, че трудностите трябва да бъдат посрещнати спокойно и с ясно разбиране за тяхната роля в човешкия живот. Сенека разглежда изпитанията и нещастието като нещо, което мъдрецът трябва да посрещне с твърдост и дори с благодарност. Аз лично не съм съгласна, защото самият инстинкт на хората е трябва да имаш много добър самоконтрол, за да можеш да приемаш лошите случки в живота ти с благодарност, един вид. И повечето хора това го нямат, така че аз не съм съгласна с това. И аз също, защото както говорихме за позитивното влияние на травмите, той има изключително много негативно влияние. И това за спокойното посрещане смятам, че е много зависещо от човека, защото има хора, които ще могат да го посрещнат спокойно и за тях това ще е начин, с който да се справят, да не го взимат толкова на сериозно, докато има хора, които просто трябва да си го изживеят, за да го преминат през този труден период по всякакви начини. Примерно аз знам изключително много хора, които като имат проблеми и ще отидат в гората и ще крещят, примерно, и това ще им помогне по някакъв начин, докато за други не е така. Ние смятам, че за да си благодарен на една травма, трябва първо да се преживява много добре, да си сигурен, че се преживява и да е минало достатъчно време след нея, за да може вече да осмислиш всичко, което се е случило на связна глава с две думи. След като вече гледаш на нещата по различен начин, чак тогава можеш да си благодарен, че нещо толкова лошо ти е променило към по-добро. Да, плюс това, за да се развиваме като личности, понеже няма как да седим само на едно място, развитието е необходимо. То неизбежно. Да. Мисля, че трябва тази травма или лоша случка, каквото и да е, да оставила някакъв отпечатък върху нас, за да има на каква база да се развиваме. И последно за страданието можем да разгледаме като пример Виктор Франкъл, който е психолог и оцелял от нацистските лагери, който доказва от личен опит, че човек може да намери дълбок смисъл в живота именно чрез страданието и изпитанията. Но според него страданието само по себе си не е нито благородно, нито желателно. То е част от живота, но смисъл, който му придаваме, определя въздействието му върху нас. Франкъл подчертава, че
не бива излишно да търсим или увековечаваме страданието. Негови думи са: да се страда без да е необходимо е по-скоро проява на мазохизъм, отколкото на героизъм. Аз съгласявам с тази мисъл, защото реално човек специално в нашето ежедневие ние понякога много почваме да изпадаме в някакви мисли или собствени ситуации повечето пъти в главата ни, как сякаш нещо е възможно да се случи, а то всъщност не се случва. Ние просто сякаш вътрешно почваме да се самонараняваме по този начин с някакви лоши мисли, че нещо реално ще се случи, а то въобще няма такава възможност. Така, в днешно време хората все повече смятат, измислят фалшиви сценарии и гледат на неща по различен начин. Просто се създават негативни ситуации в глава си и смятат, че могат реално да се случат, докато това много влияе върху психиката. Да. И можем да извадим извод от това цялото, е, че страданието може да се превърне в инструмент за личностно развитие, ако човек съзнателно избере да му придаде някакъв смисъл. Може да служи също и като катализатор за промяна и лично преосмислене на живота и ценностите ни. И чрез страданието човек може също да развие и състрадание, емпатия и социална чувствителност към хората около него. Да, съм съгласна с това. И аз също. Ще завършим днешната дискусия с въпрос каква е връзката между морал и травма. Връзката между травма и морала е дълбока и двупосочна. Травмата не засяга само психическото състояние на човека, а може и разума и неговата морална система. Представите му за добро и зло, правилно и грешно, представата за вина, особено силно това се проявява при така наречената морална травма, когато човек извърши или допусне или стане свидетел на действия, които са в противоречие с вътрешните му ценности. Според мен това е напълно така, поради причината, че човек заради травма реално повечето пъти, даже ако е нещо наистина много дълбоко, което го е засегнало, променя цялостния начин на живот по всеки един начин, който е възможно. Може би травмата, което дискутирахме пак, че може да е положително нещо, може да е негативно, защото в този случай повечето хора, като са особено от такъв тип травма, започват някои да градят и да постигат целите си, фокусират се повече върху себе си. Има и други, които търсят по-лесен изход реално от ситуация, като примерно почват да посягат към друг тип неща и по този начин развиват зависимости към неща, които реално ги карат да деградират, а не да превъзмогнат травмата. Макар че в момента, в който получават тази зависимост, те да се чувстват сякаш всичко е наред. В същото време те не осъзнават факта, че когато това нещо го няма в животите им, те усещат още по-силна липсата реално на щастие и всичко това просто се превръща в болка. Да. Право да съществува след дълбоко зло и страдание, Теодор Адорно поставя под въпрос самата възможност за култура и морал след Холокоста. Той казва, да се пише поезия след Аушвиц е варварство. Това е израз на съмнение дали традиционните морали и културни категории имат стойност след мащабна човешка жестокост. И това специално човек, като коментираме реално за хората, които са преживяли такава тирания до някаква степен. Както знаем, има и български автори, които пишат след фронта. И се вижда как изцяло, тъй като поезията е до някаква степен огледало на душата ни, как реално човека променя ценностите си, променя всичко, което е преживял, тъй като до някаква степен травмата, която ние преживяваме всекидневието или някакво свързано с емоционалността ни или хората около нас, съвсем различно от това ти да виждаш по този начин тази масово изтребление. За различен начин изцяло се променяш мисленето за кое е важно, кое не, кое е добро и кое е лошо, защото си вадиш извода, че реално има много по-лоши неща и много по-съществени от, както бяхме коментирали преди това, пречките, които имаме сега всеки ден или като цяло. И според мен, когато видиш от някаква друга страна такава липса на морални ценности, ти можеш да го приемеш това като все едно, когато ти си наранен,
това ти дава все едно правото да нараняваш други хора и все едно някои хора го приемат това като повече свобода и те да си загубят част от моралните ценности и да постъпват неморално спрямо други. Какво се случва, когато действията ни противоречат на нашите морални убеждения? Според Имануел Кант, моралният дълг е свързан с разума и вътрешната категорична заповед. При моралната травма човек нарушава своя висш дълг и това води до вътрешен конфликт и чувство на вина, защото личността вече не е в съзвучие с разума и моралния закон в себе си. Аз съм съгласна с това, понеже ако, например, ти направиш нещо, което по твоите виждания не е окей, после някакси ще се самообвиняваш и вътрешния конфликт ще го... Да, аз съм съгласна с това. Каква е ролята на паметта и отговорността в колективната морална травма? Хана Аренд пише за баналността на злото и нуждата обществото да се справя пред миналото чрез мислене, отговорност и морална ангажираност. Според нея, отказът на морална оценка води до поведение на злото. Повторение на злото. Според нея, отказът на морална оценка води до повторение на злото. Реално, аз съм много съгласна с това, защото ти ако направиш нещо в живота ти, примерно да кажем, ако направиш грешно спрямо друг или нараниш някого, но той съответно не ти го сподели, не каже, нали, ти направи грешно спрямо мен, ти няма това да го знаеш. Съответно ти не можеш да си извадиш до някаква степен и някаква равносметка за теб самия, защото ти не знаеш, че това е грешно спрямо някой друг. И съответно ти го повтаряш. Дали ще е срещу него, дали ще е на някого друго, пак го има. Ако не обърнем внимание на нещо, което ние сме направили и е грешно спрямо друг, ние ще го повторим. Да. Като заключение, моралът от една страна може да играе двойна роля. От една страна, строгите морални норми могат да засилят страданието, когато човек се чувства виновен и не ги е спазил. От друга страна, именно моралът може да предложи път за изцеление през поемане на отговорност, търсене на прошка, възстановяване на вътрешния смисъл и човешката връзка. Благодаря, че се потопихте заедно с нас в това невероятно преживяване. До следващия път!